Вълшебните думи е книга, която разкрива как да използваме езика, за да повишим влиянието си и да постигнем целите си. Авторът Джона Бъргър представя шест вида думи, които имат специална сила да убеждават, мотивират, вдъхновяват и създават връзки. Авторът обяснява как тези думи работят на базата на нови научни открития в областта на машинното обучение, компютърната лингвистика и обработката на естествения език, съчетан с цифровизацията на всичко. Той дава множество примери от различни сфери на живота, където тези думи са били използвани успешно. И предлага практически съвети и техники, как да ги включим в нашата реч и писменост. Книгата Вълшебните думи е предназначена за всички, които искат да подобрят своите комуникационни умения и да повлияят позитивно на околните. Ще бъде полезна за лидери, търговци, учители, родители, писатели и всеки, който се занимава с изразяване на идеи и мнения. Авторът показва дълбоко разбиране на темата и използва разнообразни източници и данни, съчетава теория и практика, наука и изкуство, логика и емоция, задава въпрос. Въпроси и предизвикателства, които стимулират читателя да мисли и да прилага наученото.